Край от стените на столичната галерия Париж с ярките си цветове и слънчевото си настроение. Това е една история за любовта, негова си история, негово виждане за любовта. Едно такова друго измерение на нещата, героите се пътуват на някъде, сънуват, изчезват и въобще се намират някъде другаде, не и тук. Ако се чудиш кой е художникът с псевдоним Пако, посети галерия Париж. Той голямо развитие претърпя при нас. И ние си го имаме така за наш автор. Ние сме и близки приятели с него. Значи той е един млад автор, който несъмнено ще остави отпечатък със сигурност върху съвременното българско изкуство. Интересно е, че той не е завършил художествена академия. Абсолютно самоук е, обаче той е един изключителен самороден талант. И такъв стил като неговия няма. Любовта има различни измерения. Майчината любов се крие в прегръдката, страстната любов в това двама души да свирят заедно на един инструмент, а огромните зелени слънчогледи да ги обгръщат седрите си цветове. Нежни гълъби закрилят с крила спящо момиче. Истинска любов, поезия и красота строи от платната. Той е много силен, точно, много добре се изразява точно когато са големи платната, защото има размах и той е много силен, много синтезиран автор и цветовете са му много силни и те обичат големите пространства. Притча за любовта ще можете да видите до 16 юни в галерия Париж. Искам и още по-хубави неща да създава и да се развива и да получи международно признание.